Здравейте, приятели на Минутите на Европа, директно в ефира на телевизия Загора. И в днешния ден, в днешното предаване ще засегнем теми, които касаят нашия ежедневен живот. Ще обърнем поглед и към конференцията на Европа, инициативата на общоевропейско ниво на Европейската комисия, която позволява на всеки един от нас да изрази своето мнение, своето виждане как трябва да продължи развитието на страната ни, на Европейския съюз като цяло, било то в група с съмишленици, било то като лично свое мнение. Представили сме неведнъж многоезиковата цифрова платформа, на която това може да се случи. На Фейсбук страницата ни, както и на сайта ни, можете да намерите още информация за този достъп. В видеото малко по-късно ще видим още кадри от присъствените или по-скоро хибридните събития на конференцията, но преди това съвсем накратко ще представя част от програмата на Европейския парламент, какво ще обсъждат нашите избранници тази седмица. Разбира се, изменението на климата, като членовете на Европейския парламент призовават за амбициозен резултат на предстоящата среща по темата в Глазгол, която целият свят очаква да види. В навечерието на въпросната среща те ще настояват за ускоряване на действията за климата в световен мащаб и за запазване на водещата роля на Европейския съюз в борбата с изменението на климата. Очаква се членовете на Европейския парламент да изразят загрижеността си, че целите, обявени в Париж през 2015, ще доведат до затопляне значително над 3 градуса до 2100 година в сравнение с прединдустриалните нива. И те ще призоват също така Европейския съюз да запази позицията си на световен лидер в борбата с изменението на климата. Освен това, членовете на Европейския парламент искат всички държави да се съсредоточат върху екологичното и икономическо възстановяване след пандемията и да увеличат целите си за климата до 2030 година в съответствие с Парижкото споразумение. Дебатът относно конференцията на ООН за изменението на климата в Глазгол ще се проведе утре, в сряда, а резолюцията ще бъде гласувана от членовете на Европейския парламент в четвъртък. Днес, вторник, евродепутатите ще проведат дебат с представители на Съвета на Европейския съюз и Комисията по насоките за държавната помощ в областта на климата, енергетиката и околната среда, както и правото на здравословна околна среда. Резолюцията относно насоките за държавната помощ също ще бъде гласувана в четвъртък. Дебатите, както казахме, утре, 20 октомври, насоките за държавна помощ днес и гласуването в четвъртък на 21 октомври. Другата тема, която членовете на Европейския парламент ще разгледат в детайли, е от фермата до трапезата. Знаете, това е стратегията на Европейския съюз за по-устойчиви и по-здравословни храни, като Европейския парламент ще представи планове за това как Европа може да произвежда по-здравословни храни, като същевременно гарантира продоволствена сигурност, справедливи доходи за земеделските стопани и намаляването на въздействието на селското стопанство върху околната среда. Ставало е дума неведнъж, че в фокуса на зелената сделка не са само изкопаемите горива в техните всички форми, а също така и транспорта и селското стопанство. Очаква се членовете на Европейския парламент да приветстват стратегията от фермата до трапезата, представена от комисията през май 2020, като същевременно подчертаят значението на производството на здравословни, щадящи животните, висококачествени и достъпни храни за европейските потребители. Очаква се също така да поискат от земеделските стопани да получават справедлив дял от печалбата от устойчиво произведените храни и вероятно ще настоява, че е необходимо преминаване на европейците към по-здравословно хранене и че трябва да се обърне внимание на прекомерната консумация на месо и силно преработени храни с високо съдържание на сол, захар и мазнини. Евродепутатите ще изтъкнат и необходимостта от повишаване на устойчивостта на всяко звено от виригата за доставка на храни, за повече земя, за биологично земеделие и от задължителни цели за намаляване на употребата на пестициди. Те също така ще подчертаят отново, че всички, от земеделския производител до потребителя, имат своята роля и отговорност. Дебатът беше вчера. Резолюцията ще бъде гласувана днес с още изказвания по темата, а резултатите следва да бъдат обявени утре сутринта. И другата тема, която в града ни напоследък придоби
много сериозна острота е за новите правила за по-добра защита на жертвите на пътно-транспортни произшествия. Парламентът, Европейския парламент ще гласува актуализирани правила за автомобилното застраховане, за да се осигури по-добра защита и равно третиране на гражданите на Европейския съюз, които са участвали в пътно-транспортни произшествия или са застраховали своите превозни средства. Преработеният закон, по който временно се споразумяха преговарящите от парламента и португалското председателство на съвета на 22 юни, има за цел да отстрани съществуващите пропуски и да подобри действащата директива за автомобилното застраховане. Това законодателство защитава хората, които са претърпели произшествие в държава членка на Европейския съюз, която не е тяхната собствена, както и местните жертви на произшествие, причинено от водач от друга държава от Европейския съюз. Законът също така хармонизира задължителните минимални размери на застрахователното покритие в целия Европейски съюз и гарантира, че хората ще бъдат обезщетени при пътно-транспортни произшествия, когато застрахователното дружество фалира. Това също сме го виждали да се случва в България. Гражданите ще могат по-лесно да сравняват цените, тарифите и покритията, предлагани от различните доставчици, благодарение на новите безплатни и независими инструменти за сравнение на цените. Дебатът ще бъде в четвъртък на 21 октомври, както и самото гласуване на това предложение. А сега обръщаме поглед към конференцията за бъдещето на Европа с видеоматериал, любезно предоставени от колегите от Европейската комисия и Европейския парламент. Останете с програмата на телевизия Загоре. От мен хубав, усмихнат и слънчев ден. Nous allons ouvrir la discussion maintenant pendant 50 минути sur le sujet des migrations. Предстои ни сега дискусия по въпросите на миграцията в Европа. Имаме трима гости. Якула Вичене. Трудно е за произнасяне името ви. Лира. Добре познава нещата от първа ръка. Тя е работи в областта на убежището, миграцията с общностите, които са пряко засегнати или с самите мигранти. Има вече повече от 20 годишен опит в областта на убежището. Тя е професор в Вилнюсския университет. Има огромен опит на практика. Флоран Трънер, той е от Свободния университет в Брюксел. Той ръководи екип от 110 изследователи по въпросите на миграцията. Имаме също и демограф от Австрия, експерт по въпросите на миграцията в международен план. Днес ще разгледаме темата за миграцията. Аз разбирам разочарованието на някой от вас, че нямахте възможност да поставите въпроси. Знаете, че след обед, по време на работните групи, ще имате контакт с експертите и може да поставите въпросите си. И така, пристъпваме веднага към същинската работа. Обръщам се към вас, за да ни кажете защо въпросите на миграцията са толкова важни. Това е тема, която ни е събрала тук, а именно темата за бъдещето на Европа. Искам да кажа на всички участници добър ден. Радвам се, че всички ние участваме в това историческо събитие. Аз идвам от университета Николас Ромес, който също се намира в Вилнюс. Позволете ми да кажа каква е мисията на Европейския съюз, тъй като говорим за убежище и миграция. Тази мисия не е толкова лесно определяема, тя е сложна. От една страна ние трябва да защитаваме границите ни, от друга страна трябва да създадем правни маршрути за пристигане на мигранти в Европа, тъй като имаме нужда от тях. Освен това трябва да закрилиме онези
лица, които идват от конфликтни зони, които са обект на преследване. Трябва да ги интегрираме. Трябва да интегрираме онези, които вече са на територията на Съюза. И на последно място, но не е по значението, значение, трябва да връщаме онези, които нямат правото да останат на територията на Съюза. Тази мисия не може да бъде изпълнена само от нас. Трябва да разглеждаме Европейския съюз в по-широк план, в световен план. Ние се намираме на един от пътищите на миграцията от страните на произход до страните, където искат да се установят. Ние се нуждаем обаче от мигранти. Трябва да си сътрудничим за законни пътища за пристигане на мигранти. Очевидно, тези легални пътища не са в момента достатъчни и някои хора търсят други пътища, за да стигнат тук. Оказва се натиск. Има и лица, които нямат право да останат на територията на Съюза и ние трябва да се сътрудничим с държавите, откъдето идват, за да можем да ги върнем. Също сътрудничим се и с страните на транзита. Повечето от бежанците отиват в трети страни, които в 70% от случаите са развиващи се страни. Тези трети страни се нуждаят от нашата подкрепа и Европейския съюз го прави. Има лица, които не могат да останат там, но се нуждаят от закрила и ние ги преселваме. Имаме процедури за убежище, за връщане, имаме и специална система по какъв начин да разпределим търсещите убежища вътре в Европейския съюз съгласно Дъблинската система. Вероятно, вие ще говорите по-подробно по тези въпроси. Да, вие засегнахте многостранността на този въпрос, отговорността на различните държави. Флориан, бихте ли допълнили тази картина в контекста на конференцията за бъдещето на Европа? Мисля, повече от ясно е, че въпросът за миграцията е изключително важен за Европа. Да не припомням кризата от 2015-16 година и до ден днешен това е основна тема. Затова е изключително важно да стигнем до иновативни идеи. Какво се опитва да направи Европейския съюз? Прави опит за общ менеджмент на миграцията, за да има и закон на миграция, управление на миграцията, но трябва да сме наясно, че Европейския съюз няма правомощия във всички области. Редица въпроси, като например интеграцията в обществото, си остават от компетентността на държавите членки. Те трябва да се погрижат по-млади, по-възрастни мигранти да бъдат интегрирани там, където живеят. Започваме от въпроса за приемане на мигранти за работа. Квотите са различни. Не отдавна бяха издадени 2 милиона и 300 хиляди разрешения за престой, от които 500 хиляди от Полша най-много, най-вече за украинци. Но Европейския съюз има по-широки правомощия и се опитва да разработи обща политика. Но в редица случаи нещата са сложни. Държавите членки да бъдат мотивирани да имаме общи процедури, така че нещата да бъдат в ръцете на Европейска агентура. Нещата вървят, но много бавно и държавите членки не са склонни да отстъпят своите правомощия. Европейския съюз прави много във взаимодействието с страните на произход и транзитните страни, например споразуменията за реадмисия с 18 страни, но въпросът е дали не може да се направи повече. Казва се, че
Европейския съюз трябва да бъде още по-активен, със сериозна мотивация. И това е свързано с въпроса доколко Европейския съюз ще успее да използва общите възможности. Благодаря, Флориан. Става дума за компетенции, за отговорността. Райнер, бихте ли допълнили тази картина, как стои този въпрос в Европа сега? Добър ден на всички! В областта на миграцията ние сме изправени пред няколко дилеми. Първата от които е, че в средносрочна и дългосрочна перспектива ще се нуждаем от мигранти. Може би не мигрантите, които пристигат днес, а квалифицирани такива, например, тези, които имат квалификация като медицински сестри, като техници, но тези, които пристигат тук, сега нямат тази квалификация и трябва да положат много усилия, за да достигнат до това ниво. Европейския съюз има застаряващо население и държавите членки ще се конкурират за таланти и за квалифицирани хора, пристигащи от други части на света. Европейската комисия може да играе роля на модератор, но това за сега не е така, защото тя няма компетенции в тази сфера и не може да казва кой да идва и кой не. Вторият дилема е свързана с незаконната миграция и убежището. Всички държави членки са щастливи, когато при тях не пристигат търсещи убежище. Някои са по-либерални, други не толкова, но повечето от държавите членки ще са щастливи, ако търсещите убежище не идват в техните, на техна територия, остават съседни страни. И те се надяват, че ако те не приемат мигранти, те ще отидат някъде другаде. Тоест, аз няма да приема тези мигранти. Те ще останат в друга страна или пък ние няма да ги приемем и те ще отидат по-нататък в Германия или в Германия. Така че има някаква неформална редистрибуция на нередовните мигранти и търсещите убежище. Основният проблем на системата с убежище в Европейския съюз е, че ако ние преразпределяме търсещи убежище в Европейския съюз, шансовете да получат убежище няма да зависи от това откъде идват тези хора, а къде отиват. Например, един сириец има някъде 2-3% шанс да получи убежище в Полша и 17% да получи такова в Белгия. Може да се организира нещо като лотария за търсещи убежище, така че имаме доста предизвикателства в тази сфера. Благодаря, Райнер. Вие започнахте да наблягате на проблемите, свързани с миграцията, предизвикателствата, свързани с нея. Как може да определите различните предизвикателства пред Европа, що се отнася до миграцията? Да направим една картина на 360 градуса. Райнер вече спомена едно от предизвикателството, на което исках да се спра и аз. Става дума за системата за преразпределене. Не само, що се отнася до отговорността за преразпределене на търсещи убежище вътре в Европейския съюз, а и трудностите, предизвикателствата, които са свързани с това как тези хора да останат в държавата, която отговаря за тях, да няма вторични предвижвания, не само по време на процедурата, когато се разглеждат молбите на отделните лица, а но и когато получат закрила, която получат сертификати, които им дават възможност да пребивават законно в дадена страна, но те не остават тази страна, а отиват в друга. И това е мотивирано не само от обективни, а и субективни причини. Така че как може да се стигне до по-равномерно преразпределение на тези хора в отделните държави членки?
Миграционният натиск по границите е друго предизвикателство. Понякога този натиск е много сериозен. Например, кризата от 2015-2016 е такъв пример. Трябва да видим дали разполагаме с капацитета, дали можем да се справим с рязкото покачване на потока мигранти, дали нашите системи трябва да бъдат укрепени и така нататък. На следващо място, дали трябва да позволяваме на хората да идват тук или не, как да се отнасяме към тях. Понякога въпросът се представя или като въпрос на сигурността, или като въпрос на човешките права. Трябва да се намери някакъв баланс. Но това е предизвикателство. И последното в дългия списък от предизвикателства пред Европейския съюз, на което искам да се спра, се отнася до ефикасността на процедурите. Ние имаме процедури, които определят кой е, кой има право да остане, кой няма такова право, но има и доста злоупотреби. Как тези процедури да бъдат по-ефективни, да бъдат достатъчно бързи, за да отсеят онези, които действително се нуждаят от закрила в сравнение с онези, които просто злоупотребяват с процедурата. Имаме близо 5,5 милиона по тези процедури, около 370 хиляди, които получават решение за връщане. Но ние успяваме да върнем само 1/3 от тях. Това също е предизвикателство. Фактът, че не можем да върнем тези лица, хората злоупотребяват с процедурата, което също осложнява нещата, и сред гражданите се създава впечатлението, че държавите не контролират случващото се. Това исках да кажа накратко за предизвикателствата. Да, това е сериозен проблем с процедурите. За вас това и вие ли виждате на... Ще посоча три предизвикателства от различни позиции. Първо, вече чухме, че Европейския съюз трябва да допусне повече имигранти. Чува се, че около 2050 година 33% от европейското население ще бъде в пенсионна възраст. На това трябва да се противодейства. Доколко решение е миграцията? Най-доброто решение според някои да се потърсят потенциал сред собственото население или да се търси автоматизация, за да се избегнат проблемите, които идват с мигрантите. Втори важен въпрос. Трябва ли да има повече сигурни пътища към Европа? Защото маршрута през Средиземноморието е изключително труден. От 2014 година 17 000 души са загинали по този път, така че би трябвало да се търсят... 17 000 мигранти са минали от тук. Докато десните партии казват, че трябва да се забрани достъпа до границата. Латвия дори стига до там да каже, че Литва, извинявайте, стига до там да каже, че трябва да се допусна дори принудително връщане, когато това се налага. Докато Европейския съюз, мисля, аз трябва да възприеме активна позиция. Какво означава пушбек като операция? Това означава, че мигрантите просто се прихващат по пътя и се връщат. Това беше втория въпрос. И третия въпрос, който се чу, как да се разпределят кандидатите за убежище в Европа. Защото в момента натискът на външните граници е много голям. Кипър е изложен на особен натиск, като изхождах от броя на населението. Франция и Германия в абсолютни цифри.
Чухме вече от Райнер Мюнц, че процедурите за убежище са различни в различните държави членки. Комисията предлага да появим задължително гъвкаво солидарност. Държавите взаимно да се подпомагат в рамките на свободните възможности. Оставаме на въпроса за солидарността. Ако погледнем на въпроса за миграцията от дистанцията на времето, какви са предизвикателствата? Подготвил съм само няколко слайда с данни. В Европа живеят 445 милиона души, които живеят в 27 държави членки. Това са гражданите и мигрантите, общо население. От тях 54 милиона са мигранти в Европа, една трета са граждани на Европейския съюз, които са се преместили в друга страна, останалите са извън Европейския съюз. Това е 11% от нашето население. Това е, ако погледнем европейското население днес. 454 милиона. Ето 54 милиона са хора, които имат имигрантско минало. 54 милиона мигранти живеят в Европа. Някои са дошли преди 20 години, други преди 50 милиона. Това е снимка на европейското население днес. Едно цяло и 3 милиона души се прехвърлят в друга страна на Европейския съюз. Това е вътрешната миграция на граждани на Европейския съюз. Всяка година, средно през последните души, 2 милиона души влизат в Европейския съюз извън него. Граждани на страни, които са извън Европейския съюз, влизат в него. Много от тях са с краткосрочни визи, но те са 2 милиона на година. От тези 2 милиона най-сериозният законов път към Европа е брака и събиране на семейство. Тоест хората не се подбират въз основа на своята възраст или умение, защото са си намерили партньор в Европа и това е в диаспорите. Членове на мароканската диаспора във Франция, да речем, се женят за партньор, който е от страната, от която са дошли бабите и дядовците им. 500 000 са работниците и професионалистите, т.е. 25% от миграцията в Европа. И 350 000 нови чуждестранни студенти, някои остават, други си отиват. Един от проблемите с 50 милиона мигранти, живеещи в Европа, е, че някои от тях са добре интегрирани, други не. Въпросът за интеграцията. Да, след малко ще погледнем картата. Една от причините е, че само 25% от мигранти, идващи в Европа, са избрани заради уменията им. Следващия слайд, ако обичате. Средно 500 000 търсещи убежище идват в Европа всяка година. И само 100 000 идват през Средиземно море. Както виждате в дебата, цялото внимание е насочено към тях. Ние говорим само за онези, които идват по нередовен начин и политическата енергия е насочена към тези хора. Фориан каза правилно, че през Средиземноморския маршрут е
смъртоносния, само че повече хора умират, опитвайки се да пресекат пустинята Сахара. Никой не говори за тях. Целият дебат за миграцията днес е свързан с нередовното влизане и за това кой не може да бъде върнат. Дебата трябва да се разшири, защото ако останем там, където сме, никога няма да запълним унази празнина, за която говори Флориан, за необходимостта от квалифицирани мигранти. Благодаря, Райнер, благодаря на тримата за тази снимка на ситуацията.